Здравейте! Днешното видео е насочено към това да ви дам малко повече информация за храносмилателните ензими. Храносмилателните ензими са протеини, които се произвеждат естествено от нашето тяло. Но с течение на възрастта, с това, че ние приемаме преработена храна, ензимният запас се изчерпва. Това, което можем да направим, е да подпомагаме тялото си с приема на допълнително ензими. Ензимите за какво ни служат? За доброто разграждане и усвояване на храната. Трябва храната с помощта на ензимите да се разгради на по-малки частици, а оттам по този начин тялото ще усвои повече хранителни вещества, които са му нужни. Когато ние приемаме сурови плодове и зеленчуци, кълнове, микроводорасли, семена и ядки, които предварително са накиснати във вода, можем да си набавиме ензими. Но когато приемаме термично обработена храна, а в по-голямата ни част от ежедневието това се случва, тя губи ензимите и не може всъщност да подпомогне храносмилателният процес. Тъй като след преработка над 45-50 градуса храната губи полезните си свойства. Ензимите са ни нужни, за да имаме здрава имунна система. Ензимите са ни нужни, за да имаме здрава кожа, както и да подпомогнем едно тяло, което иска да се бори с наднорменото тегло. Ензимите ни помагат да се справяме с възпалителните процеси, тъй като, пак казвам, те помагат за доброто храносмилане. Когато храната се задържа в храносмилателната ни система по-дълго време, тя започва да гние и да ферментира, което е предпоставка за възпалителни процеси. Всички хора е необходимо да приемат допълнително храносмилателни ензими. Ще ви кажа един любопитен факт, който научих наскоро, че ензимът лактаза, който служи за преработката на лактозата в млечните продукти, се произвежда в нашето тяло до 3 годишна възраст. Оттам ензимът се изчерпва и започват проблеми с такава лактозна непоносимост. Предполагам, сте срещали много хора, които са с такава непоносимост, включително и аз бях така. Но откакто започнах да използвам допълнително храносмилателни ензими, включих и повече сурова храна, това успях да го предотвратя. Аз използвам храносмилателните ензими на Aquasource. Те съдържат на всички необходими ензими: амилаза, липаза, лактаза, протеаза, бромелаин и папаин. Амилазата спомага за разграждането на въглехидратите и захарта. Протеазата, бромелаинът и папаинът спомагат за разграждането на протеините, липазата за разграждането на мазнините и лактазата за разграждането на лактозата в млечните продукти. Колкото по-добре се смилат и разграждат хранителните вещества, толкова ние се чувстваме по-добре. Можем да предотвратим заболявания като диабет тип 2, като синузити, всякакви други възпалителни заболявания в нашето тяло. Също можем да подпомогнем и борбата с наднорменото тегло. Нашето тяло е създадено здраво и ние е хубаво да сме отговорни към него. Ще завърша с нещо, което прочетах в тази книжка, Подмладяващата сила на ензимите. Приетите при хранене ензими поддържат смилането на приеманата в момента храна, докато взетите между храненията ензими поддържат преработката на остатъците от голямото количество лишени от ензими храна, консумирани през последните дни и години.
Ако решите да включите към диетата си само една добавка, най-добре е да изберете ензимите, защото те са най-важната подкрепа за вашето здраве и добро самочувствие. Благодаря ви за вниманието и се надявам с това видео да съм била полезна.